Здравейте, страхотни хора! Днес ще играем на Roblox. Мокни! Оле, бошкеле! Оле, кошкеле! Мокни е газопроводник! Мокни е газопроводник! Мокни е газопроводник, мръсен! Чакай, че се разкъртил някаква лампа. Право на тебе. Ето за и газопроводник. Мамичка! 10, 20, 20. Моля те, замокни! Карам с 50. 51. Само с толкова мога. Провалих ти ми видеото! Пристани, Димитре, провали ми скъпаното видео! Не стига, че съм нервен, че нямам интернет и тук ми такова Roblox-а. И на всичкото отгоре ми проваляш видеото. Аз мога да се върча цял ден, дори и да не гледам. Аз си не стана хората. Аз се прибирам, като излезнат повече деца, тогава ме извикайте.